Да се помолим за ангел, синът на сестра Русица. В момента е болен от грип и има проблеми с стомаха. Също така за квартира и работа в София иска от септември да дойде тук. Да се помолим за сестра Лиляна Петрова, за здравословните проблеми. Бог да покаже милост. Благодаря ти, Господи, колко на святото ти име. Да се помоли сестра Ценка в болница за смяна на клапа на сърцето. Добре, да се изправим и да започнем. Слава да бъде в името ти, Господи, Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме в Твоето име. Вярваме и изповядваме, че макар и да не те виждаме, ние знаем, че с Твоя тук, ти си тук посред нас, защото си обещал, че на всяко място, по лицето на земята, където и да е так, където двама и трима събрани, Твоето име ти ще бъдеш там посред нас. Затова те молиме, помилвай ни, благослови ни, прости ни, каквото те наскърбихме, обидихме, наранихме през изтеклата седмица. Господи, ние сме хора, човеци, немощни, болни, не. Нямаме сила да се бориме дори и с най-малките неща и затова те молиме, бъди милостив към нас и нас ни учи да бъдем милостиви към всички ние, които съгрешават, към нас и към тези около нас. Молиме те, Боже, смили се над България. Благодариме ти, че в тия пожари, ето ние често издигаме глас към тебе и от това разбираме, че ти ни чуваш, каквито и катастрофи да стават. Пожари, земетресения, наводнения, каквото и да става в България, да няма жертви. Благодарим ти, че в тия пожари няма жертви. Но те молиме, Господи, за дъжд от небето да дадеш и да помогне за потушаването на пожарите. Съжаляваме, че това, което ти предупреждаваш, че някои брати и сестри, нашия народ не обръща внимание на тия предупреждение и чита, че това са човешки работи. Сега те молим и смили се над нас, бъди с нас това събрание и занапред те молим и опази България от катастрофални наводнения, катастрофални пожари, катастрофални земетресения, бури, урагани и най-вече те молим и опази България от война. Слава да бъде на името ти, благослови и всички уния, които се събират в Твоето име, където и да са в град София, в България и по целия свят, където се събират мъже или жени, двама или трима в Твоето име. Помилвай ги, Господи, благослови ги, бъди с тях, където и да са те. И помогни ни и ни други да си обичаме и да си помагаме. Това е Твоята заповед. Сега остани между нас с Твоя дух и ръководи ни чрез Святия си дух. Дай ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече сили и благодат да изпълняваме Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на делото, за да имаме успех където и да отидем. Благослови това семейство, което е между нас сега от Англия, благослови ги. Бъди с тях, пази ги, помагай. Господи, всичко, което е необходимо за тях, да се излее върху тях, да се изпълни върху тях. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, благодариме ти, благодариме ти. И отново те молиме за болните. Милост за сестра Ценка, на която ще й сменяват клапа. Намира се в болница. Милост за сестра Русица и нейния син, ето той иска вече да живее в умръзнало мое летно време, да бъде в поморето, зимата в Банско, да си намери квартира и работа в град София, пади с него, помагай му, ръководи му и най-вече привлечи го към себе си, за да бъде близко до теб. Молим те и за Лиляна Петрова, която има проблеми с слуха, със здравето, помилвай я, благослови я, бъди и със всички нас. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и помилвай ни, Господи, и изцери ни, дай сили и здраве, за да стоим пред Тебе с
благодат, с благословение и с мир и радост. Молим Ти за всички наши родственици, там където са, докосни ги, благослови ги, привлечи ги към себе си. Господи, молим Ти за брат Панталей, за Тебелюшка, за защита, за техния син Христо, да го защитиш и опазиш, защото знаем, че света ще го изложи, ако не се хване здраво за Теб. Благослови всеки един от нас, моля Те за брат Димчо, пази го, защити го от тия нападения, ако има такива. Защото вярвам, че ето Ти даваш и на брат Дян, и на други хора, че срещу нас има хора, змии, рожби, ехиднини, които ни кълнат, които кълнат това събрание. Господи, клетвите им да се върнат със стройна сила върху тях, върху главите им. Ако се занимават с блудово магии на жежените игли и стрели, да се забият в собствените им тела и в собствените им глави, за да дойдат до покаяние и да не погинат душите им, да горят във вечния огън, защото Ти си казал на много места в Божието Слово. Магиосниците ще горят в огнато езеро, ако не се покаят. Слава да бъде името Ти, опазени от сатанисти, антихристи, комунисти, атеисти, безбожници, богохулници, магиосници, шамани, терористи. Господи, опази мира в България. Благослови църквата си в България. Помогни християните в България да живееме в мир и радост. Амин. Тук е там за магиосниците и идва ми това стихте. За умовощаване на плътта, за да спаси духът им Деня Господен. Това е коринтарий. Да, добре. Това предложение е добре. Да се молиме за умовощаване духа на магиосниците, за да се спасат душите. Защото те се занимават наистина, ето той не знае, сега брат е в Германия, аз на село намирам яйца, тук яйце, там яйце и той сънува, че копам с една мутика, което точно така вчера правих, копах с мутиката, обаче змии картици дебнат да ме ухапат. Какво искат тия хора, те си знаят. Те си знаят, но трябва да почнем да се молиме и брат Димчо предложи, и брат Христо предлага, и аз предлагам. Господ да предаде магиосниците телата им на умаломощаване, за да спасат душите. За да спрат. Да спрат да се занимават с нас. Сега искам по въпроса за, понеже знаете, станаха пожари в България. Аз съм забравил коя година беше, кога беше датата. Господ ми каза да ги записвам тия неща, но аз съм немерлив, трябваше да ги записвам. Сънувах, че се намирам в Швейцария. Некъде там, Алпите, на един висок връх. И чувам глас от небето, който ме пита: какво виждаш пред себе си? И аз казвам: виждам една много хубава, добре изорана нива, която ако се засее или засади с добро семе, ще даде много добри плодове. И гласа отговаря: това е Германия. Завърти се кръгом. Аз се завъртях кръгом. Какво виждаш? Виждам друга нива, също добре разорана, но тук там има търни и будили и двама мъже скубат и режат търните и бодилите и очистват нивата. И тази нива ще даде добър плод, ако се засее. Това е Италия. Сега се завърти наляво. Аз се завъртях наляво. Какво виждаш? Виждам една нива. Цялата е в търни и бодили. Храсти, търни и бодили. И гласа отговори: това е България. Ако не се покаяте, с огън ще ви изгоря. Казвам го с пълната отговорност, че се намирам тук. Аз вярвам, че има Божия ангел. Ако не се покаяте, българите, с огън ще ви изгоря.
Народът не се кае. Война между църквите. Кръщението от Святия Дух от дявола. Как може да го говорят това пастирите? Те не четат и същата тая Библия. Не го ли четат тая Библия? Тия, които имали видение, тия видения били от дявола. Те били от дявола. И това не е от вчера. Бранхам бил служител на дявола, защото имал видение, защото правил разни чудеса. Това е хула против Святия Дух. Защо? Защото не става при нас. Ако става при нас, тогава от Господ. Ако е там, в Божия църква, не е от Бога. Ако е некъде там, на Бачо Киро, пак не е от Бога. Само при нас. Не може, разберете, че ни изтреби Господ. Търни и будили в България. Всеки е станал търн и боде другите. Погледнете ги тия сега. Да ми прости Господ, ама не можах да ги държа. Гледам телевизията и некой там депутат говори и казва: за пожарите е виновен министър-председател да си подаде оставка. И аз не се въздържах. Глупак! Ако ти беше министър-председател, нямаше да има пожари. Чувате ли какви хора сме? Какъв народ сме? Щом представители, най-висшите, най-образованите, културните, говорят глупости, какво да правим за себе на простия народ? Какво да искаме от простия народ? Виновен е министър-председател, че има пожари в България. Али? Той е виновен. И така, брати и сестри, молете си за България. Не само за мене, не само за вас. Молете се за България, защото Бог не се шегува. С нощи слушах също Пламен Петров, аз го заслушах, защото и той говори, вика, да не се караме християните едни и други, ама аз не мога да приема, че дявола е балхат, че е гаселица и така нататък. Но неговата съпруга, още по телевизията каза, че е сънувала, ако българите не се покаят, ако църквата в България не се опомни и ако българите не се покаят, България ще изчезне от картата на Европа. Съпругата на Пламен Петров е сънувала такъв сън. Ако християните в България не се покаят и не престанат да воюват едни срещу други и не се опомнят, България ще изчезне от картата на Европа. Жена моя сънувала такъв сън. А на мене ми казва, с огън ще изгоря. Имах един приятел, който беше ревизор в Светия Синод. Павел Льотов се казваше, Бог да го прости, той е покойник, той работеше в Светия Синод. Една жена, сестра Павлина, беше изпратила едно откровение до патриарха Максим. И в това откровение, той ми го даде да го прочита, вика, ама не казвай да не ме подгонат, нали, знаеш всичко това, това е от архивата на патриарха, но Господ като иска да ни информира, той намира начин. И тази женица пише, че Господ ѝ е говорил и е казал: твоите синове не вярват и ако не повярват, ще горят в ада. Аз знам, че ти си майка и не искаш синовете ти да горят в ада, но ако те не повярват, не мога да ги приема в Небесното царство. В Небесното царство са само християни, само вярващи. Невярващи няма да има там, а те са богохулници. Но ти ще пребъдаш през вечността при мен. А сега седни и пиши: ако българите не се покаят, ще гледат как огъня идва към тях и им изгара къщите и те нищо не могат да направят. Сега чухте ли го, че това вече става?
Това нещо го има записано и предадено на патриарха Мак. Огъня ще започне от източна България и ще залее цяла България. И с огън България ще бъде изгорена, ако българите не се покаят. Това нещо го е написала сестра Павлина, една проста женица с основно образование и го е дала на патриарх Максим. Народа да се покая. Това иска Господ. Какво значи да се покая? Аз съм се покаял. Покаял се, обаче злобея срещу съседа си. Клевети брат си, доносничи, занимава се с глупости, краде, лъже, блудства и се е покаял. Нали? Сърдите се и ме обвинявате, че съм много какъв, ми казахте там, ме нарекохте. Към ме нарекохте там. Много не жестока. Защото разкривам тайните на хората, които са се покаяли пред мен. Ама аз не ги разкривам, кои са и какви са, но аз ви казвам сам. При мен са идвали млади момичета, едно, две, три, четири, пет и казват, аз блудствам, аз съм проститутка. И редовно си ходи на църква. Редовно на ходи на църква и пляска и вика слава на Бога. Друга, Господ ми открива. Молиме се, постиме църквата, младежите на Бачо Кирова в верижен пост, дъщеря е парализирана, 9-ти клас ученичка. И аз сърмам сън. Майката блудства, няма да и цера дъщерята. И аз отивам заедно с брат Цецо и на вратата тя ме посреща и вика, братя, много интересен сън сънува. Двама лекари идват и казват, не можем да изцериме дъщерята, идваме само на визитация. Двама лекари. Те, нали, ние ще ти кажем какво трябва да направиш, за да оздравее дъщерята само. Ами, сестро, ти живееш с някакъв младеж там. И си вдовица и блудстваш. Верно ли? И верно е. И си ходиш на Бачакир, и си пляскаш там. И вика слава на Бога, и хората на сестра. Ама не може така, бе, ти пътува за ада, бе. Твоята дъщеря ще отиде в рая, а ти се заблудиш в пада. Покай се. Аз съм се покаял. И как ще си покаял? Живееш ли с Димитър като с мъж? Еми живея. Ти си вдовица, той е ергенин. Заберете се, оженете се. Ей, да, ама той не иска. Срещаме Димитър. Ей, ти що се бъркаш в нашата работа? Защото ти си виновен, викам, това момиче там да лежи парализирано и да не бъде изцелено. Обичаш ли тая жена? Обичам. Ожени си за... Как се ожена, бе? Тя е по-възрастна от майка ми. Бъде, като е по-възрастна от майка, обичаш ли? Ебе, обичам. Ма какво значение има, бе? Какво значение? Що ми обичаш? Ти за хората ли какво ще кажат? Или ти какво ще кажа? Или това, което е? Вие се обичате двамата, живеете двамата, узаконете се и готово, и момичето ще удари. Ти не ни се бърки, това не е ваша работа. Отивам на църква на вратата, майката. Кога Бог ще изцели дъщеря? Когато се покаяш. Аз съм се покаял. Покаяла ли се? Не. Ма не се е покаял. Да не ви говоря за други случаи. Брат ходи, краде и влачи дома и си носи крадени работи и жена му казва, аз му казвам, не ги влачи ти, носи ти проклятие. Братко, покай се, аз съм се покаял. И си се покаял. Носи ви на мене разни части за автомобила. Но викам, те са крадени ви, брате. Абе, няма значение, бе. Важно е да върви автомобила. Ама няма да върви, защото като ги кача на автомобила, ще ми тресе некои, ще ги измачка автомобила. Защо? Защото съм под проклятие. Оня човек, дето си му вземал частите, е проклял. Той е казал, кой ми взема тия части? Хайер да не ви. Разберете го, бе. Изпърлете, очистете къщите. Сега ми казаха, аз не съм видял.
но по телевизията са казали, че една от къщите, която е изгоряла там в едно село, жената и мъжа са изнесли 4 пушки и имали дома. 4 пушки, видяхте ли? Някой от вас? Да, ето. И аз ми говоря тук, че Господ ми каза, кажи на християните да изхвърлят оръжието от домовете си, защото дом, в който има оръжие, ще пострада. И те ми се разсърдиха. Кажи се, по-силно са. Това, което го казвате, да, за пушките, точно така не си спомням, то беше в Старозагорско. Пожарът... Където и да е, да. В Старозагорско. Мисълта ми е друга. Селото не си спомням, но те като журналиста, който я попита и попита, и я попита, защо си взела тези пушки, а тя каза, всичко оставих да гори, но те са ми много скъпи, или каза една дума, която аз някакво много добре, не мога да кажа дали скъпи... Всичко оставила да гори, но да, пушките си ги е пригърла. Това тя го казва. Ето, и тогава чувате? Който дъщеря вика, мама... И сега тази жена, ако я попита, покаяла ли сте? Покаяла сте? И моите дъщеря само така казва. Вика, се съм виждала човек да търси, нали, да си събира вещите, да ви няма и кой, каквото може, прибира и влага. Дори животните да бяха да ги, ги гонят, за да не изгарят. Тя си вика, тръгнала пушки. Какво ще прави? И той е жена. Айде да е мъж някой. Да, съвсем. Революционер, от тя жена. И мога още един път да гадат пред вас, да си ви да се закрива. Ами не се закрива. Така, разбираме се. Народа трябва да се покае. Говорете на хората около вас. Покайте се. Покай се. Не мога. Какво да правя сега? Отдолу имам един таксиметров шофьор, що стане 11 часа, пуска телевизора и почва да лумбурка, той до 11 работи. От другата страна дойдоха нови някакви заселници, тия хора, които беха доскоро възрастни, беха вярващи, те беха адвентисти, нали, пазят съботата хората, но беха кротички хора, тихи хора, брат Петре, брат Петре, тишина. Сега дойдоха едни, надуват телевизора, отгоре има една вдовица, тя ходи с токчета и си, сутрита пак е тук, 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 отгоре. С токчета ходи и с апартамента, не знам. Сама е жената, мъжа и починал, дъщеря и си ожени некъде. И се чува радио едно, радио не знам кой е. Пуска си радиото и радиото почва да гърми. И аз отивам на село Ореден и викам, е, тук ще си почина, нема да чувам радио едно, нема да чувам телевизия, нищо. И до некъде тишина, тишина, и като почнаха от 2 часа, някакви там си събрали, празнуват нещо. Ама гърмеха, ама надули, половината село гърми. Е, нема, той народ не се е покаял, извинявай. Стана 12, до 3 часа гърмеха, до 3 часа и вилнеха там. Крещеха, викаха и после си отидаха. Да? Една жена там, нали, внуците, еми, не се е покаял това. Има ли наредби за тая работа? Има. След 10 часа, от 10 до 8 сутринта да си пази тишина. То не е само с наредби, то трябва да имаш чувство, отговорно сърце. Има болни хора, има болни съседи там. Какво гърмите до 3 часа? Какво има толкова да се весели? Не се е покаял народа. Долу към Марти е построена църква, православна. Един наш дядо Пан се е казвал, е бил файтунджия, бил е файтунджия в Истанбул и е возил везира.
И от селото се направи една молба да си направят в Долу Камарци църква. Това е било през 1840 година. И визира занася молбата на султана и се издава специален ферман на султана да се построи църква в село Долу Камарци, която да бъде на по-ниско място, да не е по-висока от джамията. Това е условието. И хората запретват ръка, правят и църква в 1844 година е осветена. И сега са 170 години от освещаването на църквата. И канят, нали, селяните да отидат на 170 годишнината от освещаване на православната църква в Долна Камарци. И когато отива свещеника на този ден, в църквата присъства само кмета и сестра. Никой от селото го няма не присъства. Не ги интересува. Не ги интересува. Разбирате ли докъде сме обезверени? Докъде сме обезверени? Сега сестра ми е написала от братска любов една статия, какво са казали чужденците за България, американци, германци, не знам кои, руснаци, колко хубава е България, колко са добри, какви християни са, българите са вярващи, имат, нали, страх от Бога, обичат се, живеят за дружно и така нататък. Ама, така ли е? Така ли е? И затова, моля ви се, говорете на когото можете, на когото кажете на родини, сестро, братко, чичо, вучо, дай да се покаяме, защото идва нещо лошо от България. Ако българите не се покаят България, с огън ще бъде изгорен. Знаете ли колко лесно може да стане? Гръмва. Централата и България е една. Толкова. Но ето виждате. И сега, защо не спряли ветъра тия там пожарникарите? Абе, чуваш ли си какво говориш, бе? Чувате ли си по телевизията, вие, депутати, не може да станеш депутат, ако не имаш висше образование. Но може ли да си толкова тъпи? Виновен е министър-председател. А как ще е виновен министър, че духат ветрове и разгонват и раздухват огъня и разпалват огън? Защо? От злоба. От злоба, че той не е министър. И така, брати и сестри, в личните си молитви, молете се. Сега сме си събрали, ще се молиме, но има предложение от няколко брати и сестри за известно време, две съботи и два вторника, няма да се събираме, много е горещо. На нас ни е лесно с Димчо и Патриков и тия, които сме с коли, но хората пътуват с автобусите. Чувам ги по телевизията, автобусите нямат климатици, а пък шофьорите са затворени прозорците, за да не им духа, и така хората негодуват. Две седмици ще почиваме, ще се видим и на 10 август. На 10 август с Господна трапеза. Ще почиваме малко, две седмици почивка. Имате ли нещо против това решение или това предложение? Има други църкви в София, има Бачо Киро, има Божия църква, има църква, където може да отидете. Аз също трябва да се отделя малко, имам работа на село. Ще ви падне къщата, сушината е тръгнала да пада и трябва да потърся майстори, да си стегна къща, да стегна доколко ще съм на този свят, но да не ме затрупа там. Сушината или къщата трябва да се поддържа. Разбира се,
това е предложение не само мое, няколко сестри, няколко брата го предложиха. Имате ли нещо против? Не. Съгласни ли ти? Да. Да. На 10 август, ако ще гостят, и ако сме живи и здрави, ще се видим отново тук. Да не казваме, ако ще Господ, някой казва, а как така, ако ще Господ? Господ ще е, значи, но така казва апостол Яков. Вие, които казвате, ще отидем и там, ще спечелим и това и това, вие, които не знаете утре, дали ще бъдете живи. Защото не знаем утре, дали ще бъдем живи. И дай си Боже, ако стане това като в Турция, 100 000 души заминаха. Господ дава, Господ предупреждава, но народа не иска да се кае. Народа иска да си живее както си знае и Господ да му бъде един слуга, един измекярин, да му помага, да му, нали, всичко да му доставя, а той да си прави какво си иска. Не може. Господ е казал, трябва да живеете по моя стандарт. Не само да се покаяте, не само да оставите грехове, но да изповядате греховете си. Тук дадах на брат Христо една брошурка за изповедта. Но и да оставите греховете, да не си спомняте вече, да не мислите вече да вършите зло. И тогава Господ ще ни помилва. На хората не им харесва това, че Господ казва, ако германците се засее Словото Божие, там ще даде добър плод, ако италианците и те ще дадат. Ако българите, българите нищо не става от те. Все си Словото, те го вземат и ето го сега. В мирния договор, аз го казвам сам, аз съм го чул от небето като гръм. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята на България от това извратено и нечестиво поколение. Господи, аз паднах на земята по очите си. Господи, какво да правим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с небето. Това е условието. Всеки да се помири с брат си, първо, и второ, да сключи мирен договор с Небесното царство. И аз седнах и уверен съм, че под негова диктовка написах този мирен договор. И го занасям в Конгрешанската църква. И сънувам сън през нощта, какво държиш в ръката си. Мирният договор на грешника с Небесното царство, същия глас, който като гръм от небето. Това е универсално лекарство за всички болести и рака, който от сърце го приеме, а не формално. Ще бъде изцерен. А който го приеме формално или го отвърли, няма да бъде изцерен, ако ще хиляди човеци да се молят за него. И сега ние получаваме информация, получаваме, в Америка са се молили 10 000 души за един пастир и Бог не го е изцерил. Защо? Защото той не иска да сключи мир с Бог. Какво е този мирен договор? Какво представлява? Мирен завет. Завет. Бог дава завет на българите. Искате ли да я има България? Искате ли да съществувате? Сключете завет с Бога. Сключете този мирен договор. И не да го прочетете формално, но да вникнете и да видите какво пише там. Ако си крал, изповядваш го. Да, крал съм. И свърли крадените неща от дома си. Ако си лъгал, лъгал съм. И изповядай греховете си и продължи натам. Ако съм правил това, спираш да го правиш.
връщаш откраднатото. Ако имаш оръжие, изфърли го, върни го на полицията или армията и се покай. И не внасяй в дома си оръжие. И ние сме свидетели на такива хора. Изфърлиха оръжието. Една сестра дойде от Дупница, вика, дома ще се избием. Абе, за нищо се караме. Дали мъжът ми каже, това е така, аз викам, не е така. И почва война. И двамата ще се изпотребяме. Ама за нищо, за една дума. Дали косено и стрижено. Народът го е казал. И аз се моля, Господи, благослови това семейство, освети това семейство. И виждам един пистолет. Викам, сестро, във вашия дом има пистолет. Изсвърлете този пистолет и ще настане мир в дома. Пистолет в нас, това не е възможно. Аз не съм виждал дома пистолет. Абе, имате пистолет в къщата, сега Господ ми показва. Аз вярвам на Бога, не вярвам на тебе. И получавам едно писмо от Дупница след около един месец. Брат Петре, намерих пистолета. Убит в една ватенка, изкрит в гресиран, хубаво гресиран, убит в една ватенка, изкрит в мазето. Занесох го в един там вир на струва, пърли го в реката и в моя дом настана мир. Казваме го това на други хората. А, писна глупост, глупост. Отиваме с брат Димчо в един дом, карат си там мъжа, жената, децата пишат. Имате ли пистолет? Имам. Дайте да го видя. Носи ми тя пистолета, майката, две деца, едното на 8 години, другото на около 12. Так, нали, горе-долу, не мога да кажа точно. И аз насочих пистолета към стената, натиснах, похоти, бам, в стената. Абе, хора, как ще държите за зареден пистолет в къщата? Абе, децата ще се избият, бе. Ами, отде да знаете? Ама, как мога отде да знаете, бе? Еми, взимай го този пистолет, не ни трябва. И ние с Димчо го фърлихме в една река там. Та гние в реката. Официално се знае, че след промените са раздадени 900 000 единици оръжие на гражданите на Република България. 900 000 единици оръжие. И тие, които имате оръжие в домовете си, ето, сестрата казва, какво е направила? Къщата е изгоряла, тя стиска пушките и вика, те са ми важни. За какво са ти тия пушки, бе? И така, брати и сестри, извинявайте, че трябва да обърнем внимание на това. Покайте се. Аз вярвам, че тая жена на Пламен Петров, дето е сънувала, също той сън е от Бога. Ако българите не се покаят, България ще престане да съществува на картата на Европа. Бог не се шегува. Едно предупреждение, второ предупреждение, трето предупреждение и виждате какво става. И така. Първо. Пешо, искам да кажа аз. Кажи, ела напред, сестра. Цецки. Ела напред. Значи искам да кажа въпроса. Кажи сега. Със връзка с пушките, оръжията. Да. На сестра ми, на малката ми сестра, нейния син, то беше преди няколко години, аз му донесах дрешка, той беше в болницата близо до Пасмика. Болен, дай ние сме се молили. И се молихте и се даде една, аз съм забравила, една птичка, бяла птица излезе нагоре. Обаче тогава му беха казали, че е плеомония. След това той отиде в болницата и му се открили, че не е плеомония, от рак в кръвта. Да. И аз отидах при него да го видя, току да беше, и му донесах мирния договор и почнах
клекнах и почна да... Той се съгласи да се моли. Ми имаше двама души. Той после ни казваше, че ми се са подигравали те, ама него не го интересуваше това. И да, и лежеше и каза, ами Лелева, това е. Не казва и на майка ми, ама тя е разбрала. Не казва и, но е рак в кръвта, вика, са ми открили. И като му казах за пистоле, за дали има пушки, дали има такива неща, казах му и за банка, нали, това, което знаех. И той казва, като ме пуснат, нали, ги пускат от време на време там, и вика, като ме имам, вика такова, имам пушка, имам и книгата на банка, като отида вкъщи, вика, ще го направя. Сега, том като ме пуснат, веднага ще го направя. И мирният доктор му седеше е тук в болницата на под леглото. И като викам, вика, всяка вечер не го правя. Всяка вечер го повтарям, повтарям и се значи, Бог го излекува, когато изхвърли пистолета и тази. Бог го излекува от рак в кръвта. Чухте, нали? Да. Излекуване от рак. И хората казват, няма никакво значение. Да, има ли значение? Да. Бразлок. Един мъж има пистолет в дома си. Има две деца. И едното дете, децата са на 4-5 годишни. И едното дете, момчето, взима пистолета на баща си, кое е правило, стреля срещу сестра си, убива сестра си. А сестра му е на 5-6 години. В разлог. Ето какво направи пистолет. Ама и това баща. Как оставя този пистолет децата да играят с пистолет? Айде има войни, които войни или полицаи, те имат, те са задължени да имат оръжие. Ама те имат правила, по които трябва това оръжие да се съхранява много строго. То не е играчка. Обаче в България има раздадени 1 милион. Повече, понеже са раздадени 900 хиляди, а колко е имало преди това, не знаеме, значи над 1 милион единици оръжие има по домовете на българи. И си мислят, че с това оръжие ще се защитат и ще се опазят. Няма да могат да се опазят. Добре, благодариме ви, извиняйте, че се така отклоних, но това е пак за тия, които не знаят. Вече съгласихте се, решихме, ще имаме малко почивка, ще се видиме на 10 август. До тогава два пъти няма да се срещаме. Може да отидете на почивка. Кажи, излез сега и разкажи това, което искаш да кажа мината съм. Обърни се и говори силно и кажи какво е било. Искам да благодаря на Бога, брат Петри, бях си на село, децата ми дъхрика ми дойдоха. Кое село е това? Крумово, Ямболско. Ямболско, Крумово, да. Слушайте. Това беше преди да започнат многото пожари. Преди пожарите? Да, преди пожарите. Една вечер на другия ден децата бяха решили да си ходят в София, тук вече да се връщат. И вечерта стояхме до късната си, говорихме, по едно време те отидаха да си легнат там и ние останахме с Мони в вилата там. И още не бяхме заспали. И миг гледам малката дъщеря, турна се в стаята при нас и викат, бързо си грабвайте документите и гледайте. И аз се третих, викам, какви документи би аз отдел да знам къде съм ги оставила ми слъчата. И тя ме награби на бърза ръка, не ме остави много-много да си шушкам и ме изведе навънка, да приленам навънка, брат Петре, виждам един силен вятър, откъде се взе този вятър, не зная, и един огън от срещу, точно срещу нас има едно място, в което никой не живее, няма и къща даже за постяло. И оттам един огън, силен вятър, бътласка точно към нас, колата на това дете пред нас. И огъня вече почти стига до колата и тя едва му спя в бързината си, толкова бързи светавични реакции в страх сигурно. Натикаме в колата и някой ми бутна даже и котката в ръцете и избягаха другите двамата сина ми и другата ми дъщеря навънка да търсят начин да гасят нещо пожар, а ние с колата се отделихме настрани. И това дете малката толкова беше оплашена и вика, мама, моли се на Господ, моли се на Господ, я взех да викам към Бога. Аз в първия момент като гръмната бях и не се усещах даже какво да правя. И започнах да викам към Бог да даде дъжд, подходя.
пожар, да угаси всяко въгленче и всяка искричка там на това място. Но първият момент, когато тя ме извика да бягаме навънка и аз веднага се сетих за 112 да звънеме там за пожар. Да, но ако бяхме чакали пожарната, щеше да е вече свършен факт. Защото пожарната дойде накрая, когато Господ внезапно даде силен дъжд и угаси пожар. И спря. Щото угаси пожар и спря. И вашата къща е... И нашата къща е непокътната. Благодарим на Бога и ние оцеляхме. Ако бяхме запали, това беше пред нощта към един часа. Техте да изгорите там. Да сме изгорели. Благодарим на Бог. А верен ли е Господ? Да. Верен ли? Ето. Дай дъжд, Господи. Даже преди няколко години, когато беше там около Хасково пожара, пожарникарите казаха, аз изпомням. А нали, хвалят ги там по телевизията, много хубаво направихте, добре направихте, че угасихте пожарите и той е един от пожарите. Добре направихме, защото Господ даде дъжд, вика, да угасаха пожарите. Иначе, ако не беше този дъжд, нека да се подклаждат пак. Защото като ги духа ветъра, те отново. Кажи им се. Искам да попитам за... Ела тук, ела напред, да чуят и другите. Нали нямате нищо против да чуем тия неща, защото ние сме свидетели на ето това. Малко нещо ли е това? Дай дъжд, Господи, и угаси къщата. И сега аз сънувам сън. Юдеите и християните ще бъдат помилвани. Мюсюлманите и атеистите няма да бъдат помилвани. Нещо написано като телеграма и аз го чета. Юдеите и християните ще бъдат помилвани. Мюсюлманите и атеистите няма да бъдат помилвани. Чуйте ме, атеисти! Чуйте ме, мюсюлмани! Не се перчете и не дейте да кълнете в името на Аллах, защото няма да стане. Видяхте, може би, аз го видях по телевизията, в Турския Меджлити се казва Народно събрание, застана един народен представител, дигна ръка и каза: Аллах, не, гнева на Аллах сега ще падне върху Израел. И както говореше, падна на земята. Дигнаха го, така краката риташе, си спомняме така един му крак така нагоре, той падна на земята, както Аллах. Гнева на Аллах сега ще падне върху Израел. И гнева на Аллах падна върху него. Закарали са го в болницата и в болницата е починал. Това го видях по телевизия. Това е истина. Казвай сега. Искам да попитам във връзка с тази почивка, която ти предлагаш за две седмици. Чакай, пак не те чух аз това. Във връзка с почивката, която ни предлагаш за две седмици. Три седмици. Не може ли да сменим часовото време на богослужение? Да не е в 4 часа в най-голямата жега? Да сменим? Да. Ема нема, хората вече си съгласиха, гласувахме го, искат. Еми хората искат да си починат, да си отидат на село. Две седмици и нищо. Ето, две седмици няма да загине. Богослужение може да си направиш на всяко място. В моето село има църква. Може би Бог иска да направим това. Защото на мене ми говори отдавна, от една година. Минавай в нелегалност. Излизай всред народа. Народа загива от липса на знание. И още един някой беше, кой беше Димчо Дури, също беше казал, беше същите думи. Народа загива от липса на знание. Някой беше, ама същите думи беше чул. Излез и говори на този народ. И като си отида на село, има църква. И там има 2-3 баби. Те не ме слушат, ама сега се надявам, ще почнат да ме слушат. Защото като им кажа за пожара, за други работи, те ще зинат и ще видят, че нещата не са такива.
И не само ние да си събираме, а всички ние сега през тия две седмици да се пръснеме и да отидеме по местата, където са ни родни места, или близки места, или роднини, или братовчени. Да, и аз имам един куп племеници, синове и дъщери на първи братовчет. Ще отида, ще ги посета, ще им говоря, защото тия хора трябва да чуят, няма откъде. Те гледат телевизията и това е една телевизия. Пълнат си главите с политика, с лъжи, с заплахи и така. Така че през това време, през това време е добре да посетим някой болен, да посетим някой стар човек, да посетим някой самотен, самотна жена или самотен човек. Да ги посетиме. Не сега, не ви казвам, от тук взимайте влак и отидете на море. Който иска да отива, нали, може да отиде и на море, ама и там може да се благовества. Защото работата е, че не благовестваме. Аз благодаря на Бога, че мен ме слушат много хора. Нали, Иво казва, че са около 8000. Ама не са 8000, защото 8000 е абоната са. А един абонат в Германия има 7 души. 7 души в едно семейство ни слушат. И това е благовестие. Но Господ иска аз да отида лично при купшиите. Да им кажа там, ей хора, упомнете се. В най-вечер до 3 часа ломбуркахте тук. Това ли ви е живота навън? И не чувате ли какво става там по Ямболско и по Хаско? Не знаете ли, че ще дойде и в Камарци? Да излезем при хората, да говорим на хората. И нещо друго, аз го казах на Патриков, понеже си почиствам мазето, мазетата, имам две мазета, пълни с боклуци и намерих един чувал. Един чувал пълен с писма. Един чувал пълен с писма. Вада едно писмо и почвам да го чета. 1995 година. Брат Петре, Бог да те благослови. Ние сме Иван и Майя. И аз се чудя кои са тия Иван и Майя. Ние се събирахме, ние започнахме да идваме във вашия дом. В нашия дом всеки понеделник се събирахме, нали, на молитва. Ние сме вярващи, и аз съм вярваща. Ходех на църква, имах проблеми. Исках да си намеря другар, да се помъжа да създам семейство. Споделях моите проблеми с вярващите в църквата. Но се оказа, че те също имат проблеми не по-малки от моите. И разбрах, че те не могат да ми помогнат. И когато дойдох у вас, ти ми каза, не търси помощ от човеците. И аз няма да мога да ти помогна. Застари, поси молитва пред Бога и ние ще молим и за тебе и проблема ще ти бъде решен. Какъв ти е проблема? Тя изповяда, нали, какви атаки има от лукавите сили и имам едно желание да си намеря другар, да се омъжа. И сега в това писмо ми пише: Вие се молихте за мен. Казахте ми да се обърна към Бога и да търся Бога по-усърдно. И се срещнах с Иван. И създадохме семейство. И влезнахме в една организация Младежи за Христа. Подготвиха ни и сега заминаваме за Югославия като евангелизатори, като разпространители на Евангелието. Ето ги, заминали са за Сърбия, по това време беше войната в Югославия, ако не се лъжа. И сега, ако ме чуете, Иване, Майя, обадете ми се. Гледам ви на снимката, пратили са ми и снимка, не мога да си сетя.
Обаче тия хора са намерили Христа и са тръгнали да благовестват. Това иска Господ. Ние си идваме на църква, пееме си, добре ли е тук, молиме си се, нали, прибираме се, добре се, а около нас народа гине от липса на знание. Затова не искам да последвате примера на този Аврам, Аврамов ли беше? Андрей Аврамов. Той задължава всеки посетител на неговото събрание, на следващото събрание да доведе още по един човек. Да намери, да покани, да доведе още по един човек. Не го искам това да го правите, защото това става вече и я знаем какво стана. С тех там и какво се е заблудих. Но трябва да каним хора. Трябва да ги каним. Ако не тук, да отиме на друга църква. Добре, извинявайте, днес е голем празник, свети Илия. Знаете кой е пророк Илия? Нали? Наясно сте. Един от двамата пророци, които не видяха смърт, но те ще се върнат, когато Антихриста се възцари, за да го изобличат, ще бъдат убити, ще стоят там три денонощия и вижте какво пише в Библията, че целият свят ще се зарадва, като ги гледат там в убити в Йерусалим. А как ще ги гледа, когато е писана Библията? Тогава не е имало телевизия. Ама сега ще ги видят и ще ги гледат. И хората ще си раздадат подаръци за това, че са убити двамата пророци. Ние не знаем кои са тия двама пророци, кога ще дойдат, но това ще се изпълни. Словото ще се изпълни. Ето ние виждаме, че някои неща се изпълняват. Ще ги събера от четирите краища на света. Околните народи ще кажат, сега ще ги унищожим и ще делиме користи. Донесоха много богатства, това е вярно, от целия свят евреите донесоха богатства. Ще ги унищожим и ще им вземем богатствата. Да, ама не. Така казва Господ. Израел ще стане светило, а околните народи слама. Това ще стане. И то става. И няма да стане така, както те си искат. И сега ние заповядаме, не може да заповядаме. Не може да заповядате, защото Бог заповядва. Бог заповядва. И така, брата и сестри, нека да си спомниме за пророк Илия. Сигурен съм, че всички знаете тая история с Вааловите пророци, горе-долу. Сега в България също има много пророци, които пророкуват, че ще има много голямо съживление в България. Събират се на конференции, викат, страхотно съживление. Цяла България ще се покае. Нито един българин няма да отиде в ада. Надути велики приказки, надути, но неверни. Неверни, българският народ не се кае. Каят се отделни хора, но не се каят. Не се каят, ето аз ви казвам. Двама души в долу Камарци на такава годишни. Къде са християните? Няма ги. Отиваме с Димчо в кафенето, там седи бившият директор на училището, научи, че жена му е болна от рак и му казвам, искаш ли да дойдем у вас, да се помолим на Господ за жена ти? Жена му е болна от рак, дъщеря му ли казах, жена му. И той се стара така изперчи си. Моя Господ се казва Дарвин. Абе човек, Дарвин не може да ти помогне бе. Абе Дарвин не може да помогне на жена ти бе.
от 10 години лежи една жена от Търгелидва, работва я на паперци. Абе, дай да се помолиме за... Не! Това народ покая ли си? След това, наскоро, чух, жена му е починала. Наскоро след неговата жена и той си заби. И сега ще види дали Дарвин е Господ. Дали Дарвин е Господ. Той цял живот е лъгал децата, директор на училище, че Дарвин е Господ. Моля ви се, молете се през това време, когато бъдеме отпуска, нали, така решихме, вече предложиха някои сестри и братя, старайте се да благовестват. Сега, няколко думи за пророк Илия. Знаете, че Бог беше решил да накаже Израел. Защо? Защото слушаше Вааловите пророци. Слушаше Ашерите, една богиня, която е на плодородието Ваал и богинята Ашера. Те насочват облаците, къде да вали дъжд, нали? Къде да има плодородие и народа служи на Ваалите и на Ашерите. Обаче един мъж се помоли и каза: Господи, направи така да не вали дъжд. Колко беше? 2 години и 6 месеца. 3 години. И не валя дъжд. Айде сега Ваалите и Ашерите да докарат облаците и да завали дъжд. И народа вика, народа се кае. Къде се кае? При Ваал. При Ашерите. Направили си Ашери, Ваали и така стигна се до там да се направи един жертвеник, на който Ваалите да сложат техната жертва и да викат към Ваал, техния бог, да докарат дъжд. Напалиха огъня, принесоха жертвата и почнаха да викат. И пророк Илия им се присмива и казва: по-силно викайте, защото Ваал може да е заспал. Или може да пътува някъде и да се е заплестал и да не ви чуе молитвата и да не прати дъжд. Викайте! И те викаха. Не само викаха, но започнаха да си нанасят, режеха се с ножове, бодеха се с ножове, за да може да крещат. Има такава и сега, има в исляма такива, не знам как се казват, монаси. Да, в исляма, които по същия начин продължават да се мушат с игли, с ножове, да прищат с теники, да дрънкат, да плъскат. Един български журналист изчезна сина му и той тръгна да го търси там из арабския свят и попаднал на такава вахханалия. И наистина той се очудва, че наистина се мушат с шилф. Със шило пробие си ръката, пробие си мускула и крещи и вика, и лобуркат по едни ламарени, казва и пита там, как се казва този, на манастира, на техния манастир, ръководителя на арабски, събравил съм ги, може ли, вика, и аз да си пробия, може, вика, ама не го прави навънка, защото няма да ти зарасне раната. И вика, наистина, аз си пробих, вика, бедрото тук и не ме боли, бе, с един шиш пробих си и не ме боли. Какво става? Ами,
Наистина има такива сили, ама кои са тия сили? Какви са тия? Бог ли е там? И за съжаление някои църкви сега приличат точно на тех, на такива наваловите ломбуркарици. Много интересно, той е човек, който е написал тази книга, не само да написим, да направят един филм, какво правят и колко много приличат техните ломбуркания с тропаните и танцуваните и кълченията по някои църкви. Това няма да докара Божията благодат, няма да докара Божия мир. Няма да го докара. И какво става? Викаха цял ден и Ваал не чуе. И вечерта, по време на вечерната жертва, пророк Илия слага жертвата, казва да налеят един път с вода върху жертвата, да изкопат окоп около жертвеника, да наливат вода, още един път да налеят вода върху жертвата и още един път, трети път. И се помоли. И когато стана, както се помоли, какво стана? Падна огън от небето и смука и прие цялата вода и жертвите и народа падна и на земите си започнаха да крещат наистина Йехова е Бог. Наистина и Йехова е Бог, а не Ваал. И историята на там я знаете, в житията на светиите, аз съм я донесъл да го прочетем, ама няма да имаме време. Отворете си житията на светиите, прочетете си историята и живота на пророк Илия. Сега се намираме в Илиево време. Нашия народ слуша Ваали, слуша Ванги, слуша екстрасенци, слуша лъже учители и лъже пророци. Толо Камарци ми казаха, че има вече много последователи на Петър Дънов. Църквата е празна, но има последователи на Ванга и на Петър Дънов. Казвал съм го, пак го казвам, това, което съм прочел в някои проповеди на Петър Дънов. Петър Дънов казва, че когато една жена е изневерявала на мъжа си и се и умре, ще се прероди в крава. А когато един мъж е изневерял на жена си и умре, ще се прероди в вол. И ще го прега там да оре. И вие вярвате ли ги тия глупости? Тия глупости. Освен това, той проповядва свободна любов. Това, което проповядват сега и искат тая Истанбулска конвенция, България да я подпише. Нали, да се женат еднополови. И това и той го е проповядвал. И е проповядвал, че няма блудство, няма прелюбодейство. Има разнообразие в любовта. Това са думи на Петър Дънов. Няма блудство, няма прелюбодейство. Има разнообразие в любовта. И кой го знае какъв е бил и той в разнообразието? Къде ли се сега е видял, има ли, няма ли? Библията е записано, посланието на евреите. На човека е дадено един път да умре и после съд. Няма прераждане, има съд. Всички, аз и вие ще застанем пред Божия съд сами. Нито мама, нито тате, нито бате, нито чичко, няма никой, не може да ти помогне там. Стоиш сам пред съдята на Вселената. Затова сега се покайте. Сега се покайте, братя българи. Сега, когато ме чуете, се покайте. Ако си крал, спри. Ако си лъгал,
спри. Ще кажеш, кой па сега лъже? Масово се лъже тия по... Тия, нали, партии, то е лъже, ние ако дойдеме, това ще направим, ние онова ще направим, и ние това. Гърмите против, сеете омраза против другите ваши брати и сестри от България, които са от друга партия, от друга организация. И така да се покаеме, за да може да дойде охладителни времена и както сестрата са си помолили, дай дъжд Господи и къщата ни изгоря. Падна дъжд и къщата й е оцелела. Това е спасението. Молитва. Днеска забравихме да пееме, но накрая ще попееме малко, за да си отидеме бодри. Да си отидеме бодри, ще прочетеме нещо и от Святото Божие Слово. Вие знаете, че наред вървим и сме сега на апостол Яков. Нареченият брат Господен, но ние говорихме по въпроса, че не му е брат, той по плът е внук на Йосиф от жената на брат му, от този закон в Израел, когато брат му няма деца, той трябва да въздигне потомство на брат си. И така тези четири братя са деца. Фактически са не внуци, деца внуци се падат, нали? Защото Мария майка им е майка на Мария Клеопова. Е дъщеря на Мария Клеопова. Дъщеря, да. Нали? Внуци на Йосиф и племеници на Исус Христос, ако Исус Христос говорим за юридически син на Йосиф. Няма какво да не се занимаваме с тех, но те си продължават хората еретици, те да спорят, защото ги е фанал такъв дух. Те просто не искат да прочитат. Не искат и си инатът и вика не. Тева Мария ги роди. Абе прочетете тук и вижте ми, това е другата Мария. Това е друга Мария. Но, какво да ги прави? И така, дали, извинявайте, аз ще съда, вие е добре да се изправите. Братя мои, да не държите вярата на прославения наш Господ Исус Христос с лицеприятие. Защото ако влезе в синагогата ви човек с златен пръстен и хубави дрехи, а влезе и сиромах с оплескани дрехи и погледнете с почет към онзи, който е с хубавите дрехи и речете ти седни тук на добро място, а на сиромаха речете ти стой там или седни при нозете ми, не правите ли различие помежду си и не ставите ли пристрастни съди? Слушайте, любезни ми братя, не избрали Бог онези, които са сиромаси и в светски неща, богати с вяра и наследници на царството, което е обещано на тези, които го любят.
а вие опозорихте сиромаха. Нали, богатите ви огнетяват и ви влачат по съдилища. Нали, те хулят почтеното име, с което се именувате. Обаче, ако изпълнявате царския закон, според писанието да обичаш ближния си като себе си, добре правите. Но ако гледате на лице, грях правите. И от закона се осъждате като престъпници. Защото който опази целия закон, а съгреши с едно нещо, бива виновен във всичко. Понеже онзи, който е рекал не прелюбодействай, рекал е не убивай. Тъй, че ако не прелюбодействаш, а пък убиваш, станал си престъпник на закона. Така говорете и така постъпайте като човеци, които ще бъдете съдени по закона на свободата. Защото съдът е немилостив към този, който не е показал милост. Милостта тържествува над съда. Каква полза, брате мой, ако някой казва, че имал вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневната храна и някой от вас им каже, идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а да им даде потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. А някой ще рече, ти имаш вяра, но аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела, но аз ще ти покажа вярата си от делата си. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче искаш ти да познаеш, о суетни човеше, че вяра, отделена от дела, е безплодна. Авраам, нашият отец, не оправдали се чрез дела, като принесе сина си Исак на жертвеник. Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и че от делата се усъвършенства вярата. И изпълни се писанието, което казва: Авраам повярва на Бога и това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Рав не се ли оправда чрез дела, когато е прие пратениците и ги изпрати бързо през друг път, защото както тялото отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от делата е мъртва. Амин. Тук се водят големи спорове, битки, дали може да спасим без дела, дали може да спасим само с вяра. И се цитират стихове от Библията. Наистина само с дела не можем да спасим, защото нашата правда е парцалива дрипа. Не можем без вяра да се спасим. Не може. Но делата трябва да показват, че ние сме повярвали. Защото ако ние си живеем и си крутуваме в греха и казваме вярвам, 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 вярваш и без свете вярва. Вярвам, но предаваш братите си. Да не говорят такива неща, но трябва да ги припомняме, че някой от вярващите лидери на
евангелските църкви, когато си отидаха, аз го говоря пред Бога, бях предупреден. Председател на 50-тия съюз почина, не можа да влезне в Небесното царство. Пишеше дописки против вас, натежаха на везните, осъден е. Тия дописки се откриха чак когато се разкриха досиетата. Не са писали доноси, за да не ги обидат доноси, а дописки. Дописки. И каква полза за този председател на 50-тия съюз, че е вярвал, че е проповядвал цял живот и е предавал братята и сестрите си на държавна сигурност. И те са ги влачили по затворите или са ги убивали тайно с тайни оръжия, защото те са специалисти по тая работа. Уволнявали са ги от работа, преследвали са ги. И какво е това? Каква е тая вяра? И какви са тия дела? Вяра в Бога, дела на дявола. И затова, ако има такива между нас, да си покаят, да си изповядат греховете, да поискат прошка от тия, които са ги предавали, да отидат да им кажат. В моя живот има едно момче, дойде и казва, позвъня, застана на вратата на хола и казва, брат Петре, моля те да ми простиш, аз те предадох. Какво си ми предал, бе, брат? Ами, какво да ти кажа? Решихме, вика, да отидеме да благовестваме на Людмила Живкова. Влезнахме там в Министерство на културата, намерихме втория, трети етаж, как ни посна това? Отдолу имаше и вика милиционер. Обаче милиционерът говореше с някакви хора. Отидахме ние там във втори етаж ни беше и тъмън да влезне във вратата един мъж. Ей, кои сте вие тука, бе? Кво правите? Идваме при другарката Живка. Защо идвате ли? Еми, да и говорим и за Господ. Какво? Арестуваха ни, караха ни, закараха ни, вика, в полицията. Къде ходиш на църква? При Петър Велък. Кой е тоя Петър Велък? Къде живее? Там, там, там. А, така ли? Добре. Свободен си. И аз вика от там, при тебе. И към не се притеснява и братко. Те знаят. Ние всеки понеделник се събираме тук при нас и ти идваш тук и те знаят. При нас идват и техни хора, предатели, доносници. И те знаят, че ние събираме тук. Не се притеснявай. Това е единственият човек, който ме е предал и е дошъл и поискал прошка. А колко пастири са ме предавали, никой не е дошъл да ми поиска прошка. Колко хора са ме предавали. Е, един се съгласи да каже на Димчо, че ме е предавал. Ама след като се разболя от рак и той го натисна и му казва и сега кого си предавал? Еми, брат Петър съм го предавал, ето устройството, кане го у нас на гости, слагах под масата устройството, почвам да го разпитвам, записвах всичко и всичко това е давал на пастир Зарев, а пастир Зарев го е давал на държавна сигурност и те са знали къде, в кой дом хода, какво говоря и така нататък. И когато показа устройството, рака изчезна. Рака изчезна, той е бивш пастир. Бог да го помилва. Сега пак си проповядва, но когато му казахме за мирния дом, не ме интересува, не ме занимавайте с вашите работи. Жена умираше. Викам, прияви го това мирен договор, жена ти Бог да и цари, тя не би се видят съзнание вече. Махайте се от тука. Ние се махнахме и тя почина. И виждаме, че мирният договор работи там, където го приемат. Вие чухте Цецка, нали? Чухте. Мирният договор на това момче е под врата в болен. И Бог го и царява.
Тук обаче той вика, махайте тук, не ме интересува вашите учения. Не ме интересува. И така, вярата ни трябва да бъде придружена с дела. Какви дела? Дела на благовестие, дела на помощ, дела на дела, които Господ ги иска да ги върши. Тия дела да покриват това, което говорим. Защото говорим едно, а вършим точно обратното. Как да ни повярват хората? Как да ни повярват? И така, Авраам извърши едно дело на покаяние. Какво беше покаянието на Авраам? Не беше се покаял, но извърши дело на вярност към Бога. Послуша това, което Господ му каза. Невероятно. Да принесе единствения си син. Ето, отидам си от този свят. Слугата ми ще наследи всичко. Аз нямам наследник. До година по това време Сара ще ти роди син. Роди си сина, порасна. Сега го принеси в жертва. Колко е жестоко. Ама Бог. Леле иска в жертва, ама Бог всичко иска. Дай си това образованието, дай си парите, дай си идолите, за да може Господ да ти бъде. Господ ще те изпита, когато посегна към ножа, Аврааме, не струвай нищо лошо на детето. В храстите се е заплел един овен. Жертвата е приготвена. Авраам беше изпитан. Панчо, ще бъдеш изпитан. Димчо, ще бъдеш изпитан. Петре, ще бъдеш изпитан. Аз бех изпитан. Слагаш един подпис, заминаваш за Лондон да учиш богословие. След 4 години се връщаш тук и ставаш митрополит или председател на 50-тия съюз, или председател на Конгрешанския съюз. Съблазън. Не искаме от тебе да ставаш атеист, да ставаш милиционер. Искаме да станеш митрополит, искаме да станеш пастир, искаме да станеш председател на 50-тия съюз. Няма да стане. Защо? Защото не искам да страдат невинни хора. И ние не искаме. Къде са братята Куличеви? В затвора. Защо са там? Защото развиват трескава религиозна пропаганда. И аз трябва да ви служа на вас и които развиват трескава религиозна пропаганда, да ви помагам да ги пращаме там в затвора. Но двама мъже заминаха за Англия. Учиха богословие, върнаха се и държавна сигурност устоя на думите. Единият стана председател на 50-тия съюз, другият стана председател на Конгрешанския съюз. Държавна сигурност устоя на думите. Но знаете ли какво стана с тия хора? На единия се разболя жена му от рак и почина. Ожени се втори път и тя почина, и тя се разболя. Мъжът му, сина му, напусна църквата, наби баща си и се отдели от баща си. Разболя се и той си отиде. А другия също се разболя и горки и той си почина. Не ги осъждам. Не се радвам, не злорадствам, а ми е жал за Динко Желев и за Павел Иванов. Жал ми е за тия хора.
защото Павел Иванов е бил много добър проповедник в Плевен. Така казват братята и сестрите в Плевен. Но след като стана сътрудник на Държавна сигурност, разболя се от рак и почина. Жал ми е за тия хора. Защо се е случило така? Защото те имаха вяра. Те вярваха в Бога. Те проповядваха Евангелие. Те говореха, нали, да се покаяме. Говореха за дисциплина, говореха за ред. Но делата им беха от страна на противника. И затова, ако има между нас такива, които имат такива дела, да се покаят, защото утре ще бъде късно. Утре ще бъде късно. По едно време тук ми се мирна, че дойде една сестра ли, не знам дали е сестра, там се завъртя и се върна май. Весела, тука ли си? А? Отвънка ли? Стои да. Ако вънка ме слуша, да ме чуе. Весела, аз сънувах сън, че ти си приятелка на майор Румен Николов, който отговаряше за религията в България. И му служиш, и ако не се покаеш, горко ти. А може би и още един беше при тебе, Бончо Асенов, главния вербовчик на агентите на Държавна сигурност по църквите. Главния вербовчик се казва Бончо Асенов. И ти го познаваш и с тия два мъже дружиш или им служиш. Покай се. Не искам да отидеш в ада. Не искам да гориш. Но там ще отидеш, ако не се покаеш. Ако ходиш по църквите и им докладваш на тех, и им докладваш на тех, горкоти. Горкоти! И ние сега ще се молиме и ако все пък занимаваш, защото тук, Владо, аз не съм бил, но Владимир е казал, че ти се занимаваш с магиосничество и правиш магии за смърт върху него, за него и за мене. Сега ние ще се молиме и аз ще кажа, Господи, ако това събрание има магиосници или ни слушат отвънка зад вратата магиосниците, предаваме телата им на умаломощаване, за да се спасят душите им. Амин. Предаваме телата им на умаломощаване, за да се спасат душите им. Амин. Няма да ги чакаме цяла вечност. Намирам яйца дома по двора. Брат Антонио дойде да ми помогне. Копна и извади едно яйце там. В земята. Чухна го пресно яйце. Какво правите? Носите тия яйца в гробищата, заравяте ми гробищата, след това ми ги носите дома, заравяте ми ги под крушата, под ямърката и чакате да се оскверна и да умра. Ема не умирам. Не умирам. Вземах яйцето, ударих го от стената, отдоварих и казах, дяволе, пази си яйцето. Защо не ме хващат магиите ми? Ами защото господарът на Вселената, царят на царете, господарът на Вселената ми каза, обикнахте и ще ти помагам. Амин. Чуйте ме, магиосници, чуйте ме, сатанисти. Чуйте ме много добре. Господарът на Вселената ми каза, обвихнахте и ще ти помагам, защото си приел приятелството на моя единроден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител Исус Христос. Не се ли убедихте, че ми помага? Колко пъти ме тровите?
Колко пъти ми инцинирате автомобилни катастрофи? Не се ли убедихте, че ме пази? Продължавайте. Покайте се. Владимиров, покай се. Бончо Осенов, покай се. Майор Николов, Румен Николов. И имаш още едно име партизанско, Борисов. Покай се. Знам, че имаш още едно име тайно, Борисов. Покайте се. Покайте се. Не се ли убедихте, че не става така, както вие го планирате? Защото има един, който стои над вас и над мен. И той ни помага. И сега принудени сме, защото брат Деян не знае нищо за моята градина. Не знае нищо за тия яйца. И той ме вижда, че копам и там змии и картици ме дебнат да ме ухапят. Кои са тия змии? Рожби и ехиднини. Змии, рожби и ехиднини. Кога ще се покаяте? Идете, сторете дела, достойни за покаяние. Чувате ли? Не било важно делата. Лютераните вземали това послание и го служили след Библията, след посланието към евреите. Щото не било важно. Важна била вяра. Делата изобщо не били важни. Изобщо делата не били важни. Тогава защо, като не са важни, Йоан Кръстител ги върна книжниците и фарисеите? Рожби и хитнини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Усещате ли, служители на, антихриста, че Божия гняв се разпалва вече, огъня гори? Бягайте! Бягайте и се покайте! Идете, сторете дела, достойни за покаяние и елате да се кръстите. Това са думите на Йоан Кръстител. Идете, сторете дела, достойни за покаяние и елате да се кръстите. Тогава, важни ли са делата? Важни са. Дела на покаяние. И така започна Йоан Кръстител, покайте се. Така започна Господ Исус Христос, покайте се. Така започна апостол Павел, покайте се. Нека да се покаяме, брати и сестри, това се отнася и за мене. Покай се, Петре, покай се. И така, не се плашете. Не се плашете от никакви магьосници, чародеи, вампири, таласами. И сега как? Добре, толкова време тия книги са стояли в мене. И Ангел Караличев, и Валери Петров, и не знам кои писатели, за съжаление, вампири, таласами, приказки за вампири. Абе, нема вампири, бе. Абе, нема таласами, бе, хора. Абе, няма такива работи. И тия книги ми седат на село там. И аз си ги държа и си ги пазя. Очистете библиотеките. Не се очудвайте, че това може да го е писал и Иван Вазов. И може и Ботев да го писа. Ако е писал нещо, което е противно на вярата, изсвърлете го. Добре, брати и сестри, облекох се, както винаги, и така, запомнете поне това. Идете, сторете дела достойни за покаяние. Направете го. Аз съм се покаял. Аз съм се покаял. Ако крадеш, лъжеш, блудваш, пияствуваш, не си се покаял. Не си се покаял. Предаваш хората, злобееш. Помни злото, злопаместото, не си се покаял.
нека да запомним и това от тая вечер, че трябва Господ да види нашите дела на покаяние. Тия дела на покаяние могат да бъдат молитва, пост, посещение на болни, помагане на сираци, на вдовици, да се огледаме около нас. Имаме ли роднини болни, имаме ли в района там някои съседи болни, да им кажем, знам, трудно е, много е трудно. И много ме боли, когато добри хора отивам преди мой съсед, болен от рак Гошо. Много добър, кротък, с всички учтив, любезен. Здрасти, Петре, здравей, Гошо, как си? Разболя се от рак, отивам при него. Жоро, аз съм християнин, знам, че си християнин. Когато има събрание на входа, събранието става в моя дом и там виждат. Сега има много картини и икони, тогава имах само Господ Исус Христос седнал в Гециманската градина. Така и се моли, луната е насреща, една хубава картина. И който влезе, разбираше, че аз съм християнин. Аз съм видял с очите си и царени болни от рак. Моите ръце са попипани тия хора, които беха, умираха, лекарите, искащи да се молим и с тебе, Бог да ти прости греховете и да те изцери. Ти си млад човек, Георги. Пешо, не ги вярвам тия работи. Аз съм атеист. Аз не вярвам. Жената вярва, тя е рускина, вика. Тя е рускина, тя вярва. Ама аз вика не вярвам. Абе, повярвай, бе, искаш ли да ти прочета тук нещо от Иван? Не, това вика не ме вълнува. Не ме вълнува. Умира и не го вълнува. Не го вълнува човек. И си отиде Георги, Бог да го прости. Отивам моята съседка. Нейния син идва и вика, Чичо Петре, какво да направи, бе? Нема кой, вика, да сложи системата на майка ми. Изписаха я, болна е от рак и не я искат, никой е болен. Закарахме я в Исул, махайте я, не видиш ти, че умира. Закарахме я в раковата. Абе, къде си я покарал, тя може да умре по пътя, бе? Имахме три медицински сестри във входа. Отидах на третия етаж, светла. Абе, може ли да сложиш системата на майка ми? А, ще я сложа и майка ти ще умре и после ще ми съди, че с часа ми уморя. Но в този момент се звъни на вратата. Пристигат Панталей и Тевинушки. Какво става? Абе, така и така тук не искат да поставят системата на тази жена, която умира. Тевинушки, как така не искат? Тя е медицински съм. Взема през нас, позави и седнах аз до нея и почнах да говоря. А тя живее на нашия етаж, на средния апартамент. И аз съм до нея и всеки понеделник в нас има събрание. Всеки понеделник. И нейния син идва от време на време на нашите събрания. И аз се питам. Знаеш ли, че има един лекар, който може да ти помогне и да ти изцели? Кой е той? Казва се Господ Исус Христос. И тя пак повтаря. Кой е той? Абе, викам, ти къде живееш, бе, жена? Ами, тук живея в София. Абе, ти, дали знаеш, че има Александър Невски? Ми, да, храм паметник Александър Невски. Ами, има толкова много църкви в София. Тия църкви, какво проповядва, какво има там? Влизала ли си в църква? Ми да, вика, всека сутрин влизам в Света Петка и си палех, аз там работех близо, и си палех една свещ за здраве на мене, на мъжа ми и на дъщеря ми и на сина ми.
по една свещ за здраве. Е, на кой се молиш? Еми на Господ. Ма не си ли чувала за Исус Христос? Ми не съм. Вие чувате ли? Аз се панах за главата. Ма това възможно ли е в България, бе? Ами вика, баща ми и майка ми са комунисти. Дедо ми, дедите ми и бабите ми комунисти и атеисти. В нашите домове, нашите родове, думата Исус не се е споменавала. Разбирате ли какво има в България? Тая жена повярва. Отрече се по мирния договор. Изповяда се, помолихме се и Бог ме изцели. Но след 5 години ми каза: бате Пепи, може ли да ме закараш до раковия диспансер? Викам, добре, качвай се, закара. Слезна вътре, поседя малко, викам, готово. Излезна и след 10 дена отново се разболя от рак. Обаче не казва истина. Абе, какво стана, бе? Абе, какво стана с тебе, бе? Казала на сестра ми. Брат ти ме закара до раковия диспансер при един лекар. Дадох му 500 лева да ми даде документ, че съм болна от рак, за да се пенсионирам. Той ми даде такъв документ, аз подадох за пенсия и рака се върна. Разбирате ли какво невежество е в България? Това са хората в моя род, да не говорим за другите. Една мъжа и пее в Александър Невски в хора. Лили, вярвате ли в Бога? Пешо, не ги вярва. И двамата са с висше образование. Ама мъжът и Иван пее в хора. Но той пее, вика, ама не вярва. Ма как не вярваме? Ма как не вярвате ми? И наскоро след това Иван си замина. Седнала там на пейката и аз отивам. Лили, искам да поговорим с теб. Мъжът ти може да бъде при Бога, защото той пееше в хора и там е славял Бога и може и да се е помолил. И може да се е покаял. Искаш ли да се помолим за тебе, за прошка на греховете? Пешо, моля ти се, не ме занимавай с тия работи. Аз тия работи не ги вярвам. След една седмица Лили си замина. Разбирате ли какво става около нас? След една седмица Лили си отиде. Къде отиват тия хора? Жал ми е за те. Нищо лошо не са ми направили. Беха добри, учтиви с мене. Обаче не вярвам. Защо е така? Защо? Защо? Защото се явиха едни антихристи, които започнаха да съсипат вярата в България и да проповядат атеизъм. И простия народ се хвана на въдицата и повярва. Повярва. На какво повярва? Че няма Бог. Това е най-големата лъжа на дявола, че няма Бог и че няма дявол. Това е неговата най-голема лъжа. А подобна на нея, че той е слаб, немощен, балха, гасеница и така нататък, и той е немощен и не може нищо да направи. А той държи България в ръцете си. Той държи България в ръцете си. И сега чувам пастир. Страхотно помазание сега над България. Всички българи ще повярват. Страхотно съживление. А какво става? Точно обратно. Какво става? Къде го това страхотно помазание? Защо е така? Защото и няма делата. Защото имаме големи уста, но делата ги няма. И затова казва каква
полза, братя, ако имаме вяра, а не имаме тела. Каква полза? Затова ви приказвам, сега ще излезем две седмици почивка. Моля ви се, разходете се до някои ваши роднини, някои приятели, потърсете ги. Аз сега реших този чувал с писма да си го отделя на село, да ги извада тия писма и да ги потърсят тия хора, които са ми писали писма на времето. Вие знаете, 1995 година имахме едно предаване по Центров груп и аз получавах на ден по, не знам по колко писма, насърчителни, някои да се молим и за тях. Сега трябва да ги събера, да ги прегледам отново и да ги потърся тия хора. Един чувал, са ми писали писма и аз не съм им отговорил. На някои съм отговорил, на други съм решил, че не трябва да им отговарям. А тия, дето не съм им отговорил, те са имали най-голема нужда да им отговоря на те. И затова прощавайте ми, че с това ще се занимавам две седмици. Ще ги издирвам тия хора, ще им пиша писма, ще ги питам живи ли са, къде са, от чужбина ли са, да ми се обадат и сега, ако ми слуша Мая и Иван, ако ми чуват, обадете ми се. Обадете ми се, искам да ви чуя, че сте живи и здрави, че сте мисионери в Сърбия или в Босна или Херцеговина или сте на друго място, Светла. Ако ми чуваш, ти пък ми каза, че заминаваш мисионерка в Китай. Ако ми чуваш, обади ми се, живи и здрави ли сте с мъжа ти. И така да се възстановят старите връзки с тия брати и сестри, да ги потърсиме, да видиме кои са останали, кои са повярвали, кои са отпаднали. Защото ще отговарям един ден. Господ ще ме пита, Петре, ти получи ли писмо от Брезник, от един кой си старец? Получих, отговори ли? Не съм. Защо не му отговори? Аз го пратих това писмо. Ти защо не отговори? От Ямбол, от Вертикал, от не знам къде. Ти защо не отговори на тия хора? Затова, брати и сестри, дайте да се хващаме на работа, нещо да правиме за този народ. Нещо да правиме. Разбира се, че може да се молиме. Да се молиме, нощно време да викаме, милост Господи, милост, милост за България. Милост за България. Милост за Иван, милост за Мая, милост за този. Милост Господи. И това е служение. И то много сериозно служение да бъдеш ходатай пред Бога. Добре. Ако има други нужди, освен тази нужда, на ангел, Господ да го благослови и да го помилва, също и Русица, също и дъщеря й, да се помолиме за Лили Петрова. И така и тази женица Лили Петрова не чува. Молиме се за тия, които не чуват, които не виждат. Се помолиме и за тази дрешка, някой остави. Има ли бележка? Няма бележка. За посвещение, казва и брат Христо. Такой. Колежа каза, се молим за България. Да се молим, милост Господи. А 1 Коринтяни 2:1-4 пише, преди всичко за управници. Ти каза управниците, ви бил виновен той и оня. Това са нечестивци. Да се молим Господа да ни подели управници. Страх Господа да има в тях и милост към сиромасите. Да се молим за управниците, Бог да ни даде добри управници. Сега, брат Христо, извинявай, обаче аз имам да ти припомня нещо, което на мене ми е казано. И аз се моля, Господи, дай благочестиви
управници на България. Дай умни! България, Господи, знам, че има много умни българи. Вие виждате, че те печелят конкурси, когато излизат там по математика, по физика, по не знам какво и се връщат с златни медали. Тия хора са българи. И те са доказали, че в България има умни мъже. Но те не искат да се занимават с политика. Моля ти се, назначи ги за политици да управляват България. И тогава Господ ми проговори и ми каза, какъвто е българския народ, такива ще ви бъдат и управници. Крадлив народ, крадливи управници. Лъжлив народ, лъжливи управници. Зъл народ, зли управници. Какъвто е народа? Тогава какво да правим? Господи, промени го този народ. Дай покаяние на българския народ. Господи, молиме ти за покаяние върху българския народ. Върху покаяние на президента, покаяние на митрополити, на свещеници, на пастири, покаяние на министри, покаяние на депутати. Моля ти се, подари покаяние на всички депутати да се замислят защо са отишли в Народното събрание. Какво правят Народното събрание? Покаяние. Знаете ли как става покаяние? С шамари. Така става покаяние. Сега се чудят какво да правят политиците с пожарите. Ами натиснете копчето, бе! Копчето натиснете, бе, братя! Вие не знаете, обаче аз знам. Аз бех ученик, когато Цола Драгойчева в един митинг в Плевен каза, сега науката е достигнала до голямо съвършенство. Не се бойте! Сега ще направим така, че министър-председателя или партийният секретар, генералният секретар на партията, натиска едно копче и вали дъжд. Натиска друго копче и грее слънце. Не се бойте! Идват градушки, натиска трето копче, градушката спира. Обаче, когато стана земетресението във Вранча, брат Златан викал на бегащите и излизащите от блоковете хора. Натиснете копчето! Натиснете копчето! И те се обърнали. Какво викаш, бе? Лут ли си? Не виждаш ли, че загиваме? Абе, натиснете копчето, дето Цола Драгойчева казва, че ще спрете земетресението, бе. Абе, ти лут ли си, бе? Ние загиваме, бе. Абе, ние загиваме, бе. Покаяни, братя и сестри. И тогава трябва да ви кажа, че аз се молих за покаяние на България и тогава стана земетресението в Вранча. И църквите се напълниха с народ. И Стоил Ергинов беше певец от църквата Свети Андрей. И той казва, дойде един полковник, офицер, коленичи пред олтара и каза, Господи, благодарим ти, че ни опази живи и здрави. Коленичи полковника и каза, благодарим ти, за една нощ народа почна да се кае. А сега ние им говорим, ама те си казват, още огня не е дошъл до нас. Още не е дошъл. Господи, докарай до покаяние българския народ. И на другата нощ стана земетресение. И маса народ повярваха. Кога? Когато видяха, че може така за една нощ да се събудат в ада. Той знае какво да направи. И за това ще се молиме. Господи,
докара и до покаяние нашите управници. Брат Христо иска президента да го се молим и за президента ще се молим. Добре. Да се изправи. А, кажи. За сестра Розалия и Кристина, да не пропуснем. За семейството на брат Мирослав от Германия. Германия. Защото ще пътуват и така. Господи, милост за семейството на брат Мирослав за двете му дечица Илия, той днеска има имен ден има Илия и Мария. Господ да ги пази, да дойдат живи и здрави. Аз съм сигурен, Бог се грижи за сираците и вдовиците. Тя се обажда от време на време по скайпа, поговаряме си, но напоследък аз съм повече на село. И така тия деца държат здраво, стоят във вярата, Господ се грижи за тях. И за другите наши сънародници, пръснати по целия свят, има 4 сестри, се обаждат от Канада, една сестра се обажда от Мексико, други се обаждат от Испания, Италия, от Германия, от Швеция, брат Йордан, от Финландия, брат Георги е биш полицай и като полицай Тимчо го питаше, ако началника на полицията ти нареди да застреляш Петър Велев, ще го застреляш ли? Той вика, ми да. И аз вика съм, аз изпълнявам заповед. Той човек повярва, вярващ е в Бога и вярвам, че сега е. Сега работи като охранител, пак като там някаква банка в Финландия. Но вярвам, че този път няма да ми застреля. И така и други брати и сестри. За брат Валерий в Германия. Трудно му е. И Юра, съпругата му, и трите му синове. Господ да ги благослови, да ги помага, да им помага. И той е разочарован от една църква, от друга църква. Ами и ние сме човеци. Моля ви се, вярвайте, че и пастиря, и владиката, и патриарха е човек със слабости. И той е човек, и владиката има слабости. Не дейте да се хващате за слабостта на пастира. Той може да допусне някаква грешка, да допусне слабост. Ами и аз допускам грешки. Ето, аз съм проповядвал неща, които сега ги отвърлям. Някога съм проповядвал и съм казвал. Исус Христос никого не е наказал. На никого не е казал, ще го накажа. На никого не е убил. Никого не има да убие. Ето аз съм го проповядвал. Обаче не е вярно. Исус Христос говори на апостол Йоан. Имам нещо против тебе. На, кажи, на ангела, на Лаодикия, на Тиатирската църква. Имам нещо против тебе. Ти търпиш там жената, Изавел, която нарича себе си пророчица. Тя е магиосница. Дадох и време да се покая. Уче людите ви да блудстват и да дадат и да жертви. Не я хвърлям на постелка. Това са думи на Исус. Прелюбодействащите с нея в голяма скръб, а чадата й ще поразя със смърт. Това са думи на Исус. Това ги казва Господ Исус Христос. Аз съм проповядвал. Исус никъде никой не е казал на тебе смърт, на тебе болест. Ама не е вярно. Ето, проповядвал съм нещо, което не съм бил прав. Брата Педре, в Библията пише, Бог е любов, но и огън пояжда. Който пояжда, така е. Защо едното знае, а другото не знае? Това е. И ние трябва да приемем едното, че Бог е любов, че Бог се смилява
но е и огън, който пожажда. И ще ни изтреби, ако ние се инатим. И се перчиме, и се показваме колко сме велики. Ела, кажи, какво става с тебе? Имам повече сили, по-добре се чувствам. По-добре се чувствам. Фирма ми е по-висок сега. Пия си лекарствата, колкото мога. Обаче някакви болки имам тук в тия области. Коремната област. Всички вътрешности, да. Ту едното, ту другото нещо. Ту друго. Не мога да ходя да поможа. Сега, има проблем с майката. Дъщеря или син, която говори против майка си и баща си, ще изпратя жесток ангел. Жесток ангел да я бие. Освен това, който похули баща или майка, грях за смърт. Стария завет, да се убие с камен. Новия завет не е така. Обе, завет се дава покаяние. Една жена, казвам ти и другите да чуят, една жена беше парализирана. Нейният мъж беше летец от гражданската авиация в България и тя казва, мъжа ми вика, с мен си занимава, не може да спи нощно време, какво да правя? Защо се парализира? Не знам. Имаш ли мирен договор? Има. Прочете ли го? Да. Има ли те на някои места? Имаме. Къде? Който похули баща или майка, или посегне да удари баща или майка, виновен за смърт, да се покая. Аз съм бил баща ми с едно дърво. Ма защо би баща ти бе? Ами защото беше пиян. Баща ми беше пиян и почна да се кара с майка ми и аз вземах едно дърво и го ударих дървото. И тогава се парализирах. Както казва народа, за да има нещо, има нещо. Не може без нищо да дойде такава парализация. Ами сега, ами баща ти жив ли е? Не, той си премина. Сега се край. Ама той беше пиян и почва да се препира с мен. Абе жена, ти си налегло и си парализиран. Какво ми говориш ти? Ма ти не познаваш колко беше лош баща ми. Ма това ти баща ти бе, къв ще да е бе? Абе къв ще да е, немаш право да си отваряш устата против баща ти. Ама той посягаше на майка ми. Ми посяга ли тя моя съпруг? И тая жена не се покаи, не получи изцеление. Така и ти с майката. Тя ти е майка, внимавай. Лоша, добра, тя те е родила. Лош, ние не може да си избираме родителите. Но ако и някой друг има тук между нас, който счита, че майка му е много лоша и че може той да я ругае, да внимава, да внимава, защото Господ не се шегува. Добре, ще се молим и за теб. Господ да ми прости, че съм обижала майка ми, че се караме и че няма държава ми обича. Добре, нещо друго да ни кажеш там с лекарствата, имаш ли проблеми с? Едното трябва да го имам с определени храни. А Светлио, обажда ли се, подкрепа ли ми? Да, обажда се. Добре. Ако има нещо, казвайте чрез Светлио. Добре, ще се молим и за тебе. Жена каза, че има нещо. Кой? Аз нещо чух за майката. Да? Обаче беше друго. По-силно, че аз не чувам. Чух, че майката има някакви нечисти дела. Това чух, може да е... Трябва майката да се изповяда. А не може така да минеме по край сухото, нали, по край суровото да мине и сухото. Сухото няма да мине, сухото ще изгори. Кажи на майката, стана сестра в църквата и каза, имаш нечисти дела, не си се покаял. Да се покае майката ти за всичко нечисто, което извърши. Тя си знае, ние няма да обвиняваме никого, но всеки човек си знае какво е правил
и какво трябва да направи. Да направи, да седне сама и да каже това, да вземе мирния договор и да отбележи. Е, тука ми има и тука, това и това. Господи, прости ми, съжалявам, обещавам, повече това нещо няма да го правя. Оставам го, спирам, за да може върху тебе да дойде благословение и церени. Защото ако майка ти има някаква злоба, някакво злорадство, някакво злопаметство, то стои като печат на Антихриста и пречи на твоето изцерение и на нейното изцерение. Кажи го това. Добре, добре, ще се моля. За Бог да ми прости, че имам осъдителност и осъждам хората и се превъзнасям някой път. Так го повтори. За това дето осъждам хора на някой от църквата и изобщо хората ги осъждам винаги. Против учителите съм ровтава. Ема не може да съдиме хората. Колкото и да са лоши хората, ти не си съдята тук над София, нали? Нито аз съм съдята. Я виждаме грешките на хората, но Господи прости им. Господи прости им. Нали? Така се учи. Господи прости им. Не обвинявай другите за собствените си грешки. Дадох някои обещания и после не ги спазих, ако може да се помня. Обещала си и не си ги спазила? Да. Еми, кай се за тия обещания и кажи, помогни ми, Господи, да си изпълна обещанието. Помогни ми да си изпълна обещанието. Добре, ще се молим за тебе, за Емилия, за Розалия, за Криси и за тази дрешка да бъде осветена и която бъде поставена върху тялото, да бъде и церена. Този път минахме без да прославяме Бога, без да пееме. Не е добре, трябва да пееме. И затова след молитвата ви приказвам да изпееме една песен, която я знаеме. Да прославим Бога и с песен да се разделим и сега, и сега да се изправим и да се молим. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че си ни събрал тази вечер на молитвено събрание. Ти чу нуждите на този народ. И ние те молим, Господи, за тези хора да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцериш. Молим ти за Лора да я изцериш напълно, също и Емилия, и да дадеш дух на покаяние на Емилия. Смили се, Господи, на целия ни народ. Виждаме, че това, което ти си дал на някои брати и сестри, а и на мене, че огън ще изгори България, ако този народ не се покае и ако тия нечестивци, магиосници, спиритисти, сатанисти не спрат да се занимават с гнусоти. Ние сега те молиме, Господи, да предадеш телата на магиосниците на омаломощаване, за да се спасат душите им. Амин. Всички ония, които фърлят яйца, осквернени по гробища, в моя двор, в дворовете на моите брати и сестри, пред вратите на християните, пред входовете на християните, всички тия човеци предайте лата им на омаломощаване. Амин. За да се спасат душите им. Амин. Като се съединяваме със Святия Божий Дух в името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, предаваме телата на магиосниците, които воюват против това събрание, на омаломощаване, за да се спасат душите им, на жежените игли, на жежените стрели, да се върнат обратно върху телата им, да се забият в главите им и в телата им, за да бъдат спасени техните души. Благодариме ти, славиме те, величаеме те, Свята Тройце, защити църквата си на това място, защити църквата си на всяко място в град София, защити църквата си на всяко място в България,
Защити църквата си на всяко място по лицето на целия свят. Господи, молиме те, подари покаяние на българския народ. Подари покаяние на управниците. Подари покаяние на пастири, учители, владите, свещеници, владици. Искрено покаяние на целия народ. Молиме те, Отче святи и праведни, докарай до покаяние българския народ, за да не гине, за да не пълни ада, но да се спасяват души. Господи, ние сме безполезни утешители, но без Твоята воля, без Твоята сила, нищо не можем да сторим. И затова те молим и за Кристина и Розалия. Разруши това проклятие в този дом и освободи Кристина и освободи Розалия, Господи. Молим и те за Владимир. Развържи, освободи него и баща му и брат му. Господи, развържи ги, освободи ги от всякакво проклятие. Милост, Господи, за целия наш народ. Сега те молиме, Души святи, дойди със Твоя огън, със Твоя вятър, със Твоя огън и мини сега през сърцата ни, през главите ни и слезни върху нас, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, да мине Твоето помазание и Твоята сила и изцерявай. И премахвай главоболия. И изцерявай очи. И изцерявай уши. И изцерявай гърла. И изцерявай хранопроводи. И изцерявай сърца. И изцерявай кръвоносна система. Молиме те сега за сестра Ценка, която е в болница, предстои операция в отмяна на клапа на сърцето. Операцията да бъде сполучлива, Господи, помилвай я. Сине Давидов, смили се на всички наши братя и сестри, които са по болниците. Милост за сина на сестра Русица, болен от грип, изцери го и помилвай го, Господи. Ангел, помилвай го и промисли да си намери квартира и работа в София. Слава да бъде на името Ти, на името Ти. Молим Ти, Исусе Христе, Сине Божи, за нашите братя по чужбина, там където се помилвай ги, благослови ги, упази ги. Молим Ти за братя, защити го от тия клеветници, магьосници, сатанисти, антихристи. Благослови съпругата му Катя, и майка, и Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай сърца, изцерявай язви, гастрити. Молим Ти за брат Явор, изцери язвите в стомаха му и в 12-то пръстника, изцери язвите по тялото му. Господи, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия. Слава да бъде на името Ти, изцерявай мускули, изцерявай генитали, изцерявай бъбреци. Господи, изцерявай психични отклонения, душевни заболявания. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти, Господи, за нашите сродници и нашите роднини. Помилвай ги, привлечи ги към себе си. Прибави ги към спасяващите се, Господи, слава Тебе. Милост, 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 Господи, за целия наш народ. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да си свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята.
хляба наш насъщ, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе растна за нас, при Бога Пилата, и Сарата, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и паща и който се слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, живопрящия, който Отца изрожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророка, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на смъртите и живот на бъдещия век. Амин. Така може да седите, ако имате някакво видение, откровение, да бъде изповядано за Божия слава. Брат Петре, то е нещо като молба към тебе. Още Булина Ревар, това е преди 3-4 5 години, да. Имаше откровение. 70% от българите са негодни за покаяние. Бъркам ли нещо? Да. Помоли се, молете, дали тия проценти са увеличили и са намалили, да знам как да се молим. Брат Христо ми припомня един сън. Сънувам, че с брат Димчо сме на Точна гара, точно където е колелото там, стоиме. И пред нас застава един мъж с една дъска с един график, кръгова диаграма, посочва и казва: 70% от българите станаха негодни за покаяние. 30% са годни за покаяние. Знаете ли кои са негодни за покаяние? Които са похулили Святия Дух. Край. Разбирате ли какво очаква България? 70% са негодни за покаяние. Те са похулили Святия Дух и не могат. Не могат. И аз съм виждал такива. Не мога бе, брат. Не мога бе, брат. Не мога да кажа. Кажи, Исус Христос е Господ. Не мога. Исус и край. И вие чухте тая жена на Точна гара. Повтори. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Кръвта и до там. Не може. Защо? Негодна е за покаяние. Похулили са Святия Дух. Не могат да наричат Исус Господ. Не могат и те се чудят. Като им кажа, кажи, повтори сега и кажи, Исус Христос е Господ, не може да. Овладани.
от владари, от бесове. Страшно нещо. И сега, вие ги чувате там по големите. Голямо съжаление, всички българи отиваме в рая. Нито един българин в ада. Няма да стане. Защо? Ето това е истина. 70% от българите, чувате ли ми добре? 70% аз си давам сметка за моите братовчеди, за моите лели, за моите роднини. Къде отиваме? Къде? Жалко, това е истината, брат. И не се чудете. Не се чудете, че хората не вират. Ето го, моя. Моя съсед, жена му ходи в подуене, в 50-та църква. Говори си, моли се за децата, за внуците, говори на децата, на внуците. Мъжът е добър човек. Много услужлив човек. Помага на хората. Кръстили са го в селото, беха го кръстили майстора. Майстора, Митко майстора. Каквото го извика, той го прави, помага на хората. И така изправи се там до довара, съсед ми. Бай Петре, абе нещо да те попитам. И ме пита нещо за нещо, не знам за кого беше. Питаме нещо там, дали мога да му помогна. И си спомням, дали казах, че имам и мога да му помогна. И аз използвам случай да му кажа. Абе Димитре, абе повярвай бе, повярвай бе, помоли си Господа ти прости греховете бе. Абе, помоли се на Бога да ти прости Господ греховете. Всички сме грешни и ти си се грешил. И аз съм грешен. И баща ти е бил грешник. И майка ти е била грешна. Него майка му беше много кротка женица. Ама вижте се, ето, кротка жена той. И той е кротък. И добър. И слушаме внимателно, учтиво. И не вярвам. Не ми ги говори тия работа. Изобщо не ги приемам. Не ги приемам. И наскоро след този разговор, нещо са го лекували тук в окръжна болница, така казва жена му. И са й предложили някакви нови болести и те са разписали 4 души, един от Негушево, един от Камарци, един от Макоцево, разписали се да ги лекуват с тия лекарства и четиримата са заминали. Дошъл е Исус до него. Абе, какво ти пречи да кажеш? Прости ми греховете, бе Господи. Не, не. Само да кажа. Вярно. А добър човек, кротък човек, да попита в селото някой за него. Майстора ли? Е, той е човек, е хубав човек, добър човек. Не вярва. 70% от българите са обезверени. Това е страшният грях на тая партия, която обезвери българите. Горко им. Горко им на тия атеисти, които го направи. Горко им. Горко им. Ами измислете една песен, ама която я знаем, защото и песнарки не имаме. И нема и да се не учим и да се носим и песнарките. Когато слушам за Христа, 4-9 години. Добре. Димчо казва и когато слушам Христа. Добре ли е? Аз знам, че повечето от вас имат телефони. На телефоните я намерете песента и дай да я запеем. Кога то слушам за Христа, Дико Oh,
Беше тази дрешка, не можахме да разберем. Каква е тая дръка и за кого е? А? А за кого е? За кого да се молиме? За здраве и изцеление. За здраве и за изцеление. За здраве. За кой? Да, ами за мен. За тебе и за майка? Да. Майка. Господи, издигам тези дрехи за сестра и син и за майка и за здраве и царение да ги осветиш, да ги помажеш, да преминеш със силата и благодата на Святия Божий Дух през тези дрехи, печата на Святия Дух да остане върху тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата им, Господи, изцери ги, дай им съвършено здраве и съвършен мир. Моля те, изцери Естир и майка и Виолета и дай им съвършено здраве, съвършен мир. Господи, благослови тях и всичките им родини. Благослови ни и нас грешните. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.